този клип ще ви запозная с 4 много важни зодиакални знака, които ще претърпят огромна трансформация през 2025 и ще се доближат до мечтания живот. Не забравяйте да ме последвате тук в Instagram и в Facebook, там правя дневни прогнози и може там да ми пишете за персонализирани консултации. Можете ли да се сетите кои са тези знаци? Говорим за всички с важни планети, асценденти в Риби, в Дева, Телец и Близнаци. Тук много от тях няма да търпят никакво ограничение, никакви окови, никакви лимитирани вярвания. Дава се цялостна промяна в ежедневието, в визията в живота, в стремежите, в заобикаляща среда и цялостно променяне на всичко, особено за най-важните аспекти. Това не означава, че няма да е хаотично, че няма да е забързано, че няма да е стряскащо на моменти, но това ще направи всички тези изброени знаци да са много така вярващи в себе си, успяващи, постигащи